Здравейте на всички! Трябва да наваксам доста с видеото. Вие гледате филмите на Евгений. Днеска ще поиграеме. Изпълним всички мисии. Май се казва се. Гоу! Трябва да наваксам и ще направя много видеа. На живо. Не чак на живо. Повечето няма... Забравете обърках. Почваме мап. Тук се чукат какво искаш да правиш. Искам да ви покажа нещо много интересно. Ето това. Тук ще се срещнем с Фреди. Ето го. Което е страшничко и крипи. Па! Не се тряскайте. Добре. Хайде да го пътна от началото, да кефих. Това е, защото без всичко е без пауър. Това са всички краища, които съм правил. Не чак всички. Ей, не съм правил края с хеликоптерът. Отиваме тук. Как се прави се? Тук. Така. Чакай, но аз ще четих гол. Трябва да съм. Не сгреси, чакай, че ще обикат. Виж? Соник! Трябва да стреля за добра. Чакайте се, чакайте. Мени, чакай, мап. Чакам. Това трябва да бъде пак затвора. Добре, това е. Сега да изпълним град с хеликоптерът. Ама... Ето го телефонът. Хеликоптер. Хенгри. Името, който игра, се казва Хенгри. Той... Не го избирам името, просто трябва да такова. Трябва да излезе през всичко да... Ей! О? Какво? Добре, беше странно. Ръката му лапва. Това е силно, защото е стара игра. Играл съм я отдавна. О! Месно. Добре, това е верният отговор. Това го знае просто. Минал съм. Рано съм цъкнал от начало игра, което значи, че съм махнал всички краища и почвам от начало. Което е по-лошото. Някой да нападне. Тук стоя. Банк. Ранг. Ето на... Прави. Така.